Често говорим, че частотата на кожата е ключът към нейното здраве и красота. Зори ни е разказвала много пъти за мицеларни водни, но днес ще ни разкаже за мицеларната вода на Лореал. Мицеларните води са едно от сравнително новите козметични творения и набира широка популярност поради факта, че са много грижовни към кожата. Същото въжи и за мицеларната вода на Лореал. Тази, която съм ти донесла е предназначена за нормална и смесен тип кожа. Формулата е хипоалергенна, без добавен алкохол, парабени и парфюм, и проведените тестове под дерматологичен и офталмологичен контрол потвърждават, че тя може да се използва и при чувствителна кожа, и от дами, които носят контактни лещи. А ще ни припомниш ли какво представляваха мицелите? Мицелите имат липидна структура, която е много близка до мембраната, построеж до мембраната на нашите клетки. А, това прави мицелите и всички мицеларни продукти, направени с тях, подходящи за грижа за кожата, тъй като тя не реагира негативно а, чрез проявата на раздразнение или пък алергични реакции. Мицелите са микросферички, които при контакт с кожата буквално поглъщат замърсяванията по един много а, бърз и лесен начин и отстраняват нечистотиите, грима и излишния себум от кожата. Да, всъщност аз използвам мицеларната си вода, главно за да почистя грима си. Да, мицеларната вода премахва натрупаните замърсявания както цялото лице, така и почиства грима от очите и устните. Свойствата и е, слекота лекота да извлеча а, замърсяванията е голямо предимство, тъй като не се налага да натискаме или да обтриваме прекалено много кожата с помощния тампон. Балансираната формула на мицеларната вода на Лореал не изсушава кожата, а същевременно осигурява висока хидратация и а, контролира прекомерното омазняване при склонната към а, това кожа. кожа. Да. След почистването с нея, не е нужно кожата да бъде изплаквана, а тя остава чиста и освежена, което пък е много хубаво, защото можем да използваме продукта, когато сме на път. Това беше Зори, която ни представи мицеларната вода за смесена и нормална кожа на Лореал.